Здравейте на всички и добре дошли обратно в Звездни футболни предизвикателства. Най-готиното дъждовно футболно предаване. Нямам търпение вече да си направя по най-бързия начин анонс, защото най-вероятно ще завали. Отново сме на Царско село, отново е в БТ зад нас и отново това е една хубава дъждовна неделя, в която вие сядате и ще гледате това готино футболно предаване. Днес, този път, до мен ще застане един футболист. Много искате футболист. Айде, футболист. Преди да ви го представя, разбира се, до описанието оставям. FB до описанието е всичко, което ви трябва. YouTube каналът ми, така ли, музикалният ми YouTube канал, Twitch, Facebook, Instagram и всичко останало. Оставете по един лайк, абонирайте се с камбанка задължително и коментирайте кой искате да видите в следващите епизоди. Имайте на предвид, че ние правим всичко възможно да каним абсолютно всички хора, които сте написали, но правим всичко по силите си. Стискайте ни палци. Ако завали много тежко, ще се преместим в... Чувате ли? Как гърми. Ще се преместим в залата, така че имаме алтернатива, може да влезем вътре. Днес ще ви представя една млада легенда на Ботев Враца, една млада надежда на Ботев Враца и на българския футбол, разбира се. Той е юноша на Ботев Враца, играе в младежкия национален отбор от 19 години и един проспериращ млад нападател. Не знам дали е добър колкото мен, защото аз на времето бях много проспериращ, сега ще го видим. Днеска ще направим 5 изключително футболни предизвикателства, да видим дали ще го пия. Представям ви! Мирослав Маринов! Айде, брат! Добре дошъл! Добре заварени! Само да покажа какво ми подари. Бащат ли се? Така че ако днес падна, първо много ти благодаря. Такъв подарък никой не ми е правил. Брутални адидаски, моите бяха на 16 000 години. Много ти благодаря, брат. Ако падна е заради обувките. Започваме, брат, защото най-вероятно ще завали. Първо искам няколко въпроса ти задам. Гледаш ли предаването? Да. Кой ти е любимият епизод? С Божинов. С Валери Божинов. Наистина много готин. Добре, а ти искал ли си да участваш в това предаване? Искал съм. И като по-малък съм искал, нали, като гледах вашето предаване тук, с по-големите футболисти по-опитни ми се искаш и аз един ден, като стана опитен футболист, да дойда. А, така се ще видим колко си опитен, защото съм много добър. Добре. Ами, брат, започваме. Знаеш, 5 са предизвикателствата за хората, които се втепват на канала. Играем 5 футболни предизвикателства. Общо се забавляваме. Горе в дясно, ако чукнете, ще ви падне един плейлист с всичките епизоди. Имам с много интересни футболисти, актьори, певци, така че чекнете. Добре, брат, започваме. Последствие ще кажем какво ще правим. Играем винаги камък, ножица, хартия, за това кой е почва първи. И нека по-добрия победи. И честито оставане в Агроп. Благодаря. На Ботев Враца. Добре, брат, започваме първо с целене на мишени. Горните, така ще го направим, горните дадат две точки, долните е една. Ти си избираш къде да целиш. Целим горе-долу тук от пенала някъде. Ти си на место. Ще имаш 5 опита аз. Започваме камък, ножица, хартия. Ако ме биеш, ти започваш първи. Така ще това малко хубаво така да паднеш. Айде, камък, ножица, хартия. 1, 2, 3. Бима. Ти започваш първи, заповядай. Ти си десничар, нали? Да. Нагласи ги, нямаме бърза работа, нали, освен да не запука дъжда. От по-напред мога ли? Можеш да, тук от цялата... Добре. Където ти е най-удобно? До линията. Горе ти бяха по две. Горе дясно две точки. Трябва да казвам, нали? Не. Не да й казвам, да не се изложиш после. Давай. Първата добра. Първата не е добра. Тя мека тази блок, първата. Меки са всички. Тя в момента се оплачи от топки. Много добре. Много клин, много яко. Добре, две точки. За малко. За малко. Пак опит, трети. Трети опит беше това. Чакай, той. Четвърти. Добре, за две точки се боря винаги. Ей! Мал шанс. Мал шанс. Ей, брат. Две точки, което означава, че ако целя долните две поведнъж, обаче няма да ги целя тях. Ай, ще целя горе. Трябва ми да оцеля една горна мишена, за да го изравня. Айде. Ако те изравня, продължаваме и се бием по три. Айде видим сега обувките как са. Добре, няма проблеми. Мал шанс. Ей,
снижавам постоянно. Е, сега третата вече е там. Ще целя фляло. Последните две. Тази ще бъде за зрителите. Звънше. Е, да не скъсам само. Ей, мама ти стара. Добре, имам един шанс. Айде. Ако целиш долу, сме хикс. Така ли? Да. Не, тъпо ще е долу да целя. Яко е горе. По-красиво е. Добре. Даш ми шанс, оценявам го. Аз го оцелих без диска, ама една точка с една точка. Брат, 1-0 за теб. Отиваме напред. Аз не съм целил от ново време, па и сега с новите обувки. А и докторите му... Не, базикам се. Продължаваме напред. Айде, 1-0. Преди да преминем към бързите 5 въпроса, имаме един подарък с FBET. Оп, мерси. Една тениска, да си спомнеш, че си участвал в предаването. Би трябвало да си стане ЕЛК. Така че... Благодаря много за подаръка. Аз също много ти благодаря. Никой не ми е подарял обувки, то такива. Скандални, скандални. Много ще ги нижа всичките ни гости. Дано ще гледам за напред. Само, че става тениската е там, какво ще си... Да, там? Няма проблем, оставай. Кой е твой идол в футбол и защо? По принцип ми е Меси, обаче не прилича на него, просто че за мен е най-добрият футболист. И го е доказал и го е показал. Заради Барселона ли е? И заради Барселона, и като цяло е най-добрият футболист. Разбрах, че си от Барселона. Добре, помислиш за Роналдо. Отричаш ли го тотално или... Ми, да, отричам Роналдо, харесва ми повече Меси, да. Но не можеш да... Не мога да признаеш, че Роналдо също е много добър футболист. Добър футболист, обаче Меси за мен е по-добър. Добре, окей. Дуспи. Добър ли си на дуспите, брат? Горе-долу. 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 Имаш надявам се да е долу. Представям ви отново Цецо. Който спаси епизода. Е, доса съм ти чал да стигна тук на време. Беша, нали? Беша ти чак да не ти казвам откъде. Пак ми звъни 15 минути преди епизода, ама... Не, днеска наистина беше. Днеска наистина беше 15 минути, извинявам се много. Еми, после ще се отразим, не знаеш. Имаш една... Да. Една тортичка от мен. Брат, отиди на вратата и да започваме. Да видим как ще се представим. Бием си по 5 дуспи. Само хори сега, май. Само хори сега. Yes. Добре, спочвам, няма проблем. Я, днеска 5 от 5. Е, това е, виж сега как се загрява. Мале, колко си слаб. Колко си слаб. Малката мрежа. Малката. Добре. Отпуснат глезен, спокойствие. Съвсем малко. Аз искам да грял, бе, тъкво си страх в колата. Гъде го! Кво ти става днеска, бе? 5 от 5, аз съм казал! Та май не искаш така да я биеш. А, чакай, ма ти си с нови бутонки, бе. Е, как бе? Ле. То за това, бе. Е, как бе? Чува, какво се случва. Стига ти толкова. Тая аут, 100%. Е, не. Аз срещу футболисти съм добър, бе. Да, днеска си стане за аут. Това е заради бутонките. Добре, това е заради бутонките, да. Айде да видим ти как ще се представиш. Трябва ти 5 за хикс. Тук летвата е на макс. Айде да видим. Първа! Какво правите вие, бе? Ти му фана слабото място там. 2-2. Така, 2 опита още. Ако изпустиш една, бия. Мал шанс. 5. Айде да видим. Последно. Как го гледам? Даже му и казах. Чува се. Чух. И аз го чух. Дясно. Кое бе? Това е дясно. Каза? Ема аз не знам кое дясно ще бие.
Да, винаги може да се каже. Аз не знам кое дясно ще бие. Брат, та, мислиш, това нещо не се е случвало никога. Продължаваме си бием, докато един е оцеля, така, докато един е вкара, другия е спусна. Окей. Okay. Започвам аз. Айде. Ти гледай какво става тук, аз вече не знам къде да стъпна. Ще я копваш и бе, айде. Е, няма да я копна, бе. Долу дясно. Ай! Не ми повтаряй дъспите. Не ми повтаряй дъспите. Знаех, че ще се хвърлиш насам. Мислих си да бия тук. Много знаеш, много знаеш. Мислих си да бия там. О, от! Аз направо не знам вече. Аз приключих, аз прегрях. Кой искаш да махнеш за това? Ти му фания една. После се оправим. Да, Василя, стига толкова. Не! Е, не мога всеки път да я вкарваш горе. Не става. Сега, там е фани. Нещо го очаквах, че ще бъде такова. Да направим така. С левия крак. Никакъв шанс. С левия крак ли? Никакъв шанс. Аз не мога да захода нормално към топката с ляв. Опитваме се. Чай само ти покажа, пробна. Не, не, опитваме се. Не, ти можеш. Окей, пробна. Виж ми най-силният удар с ляв. Ей, това не разбираш. Добре, с ляв крак. Аре да който не. Победи, победи. Е, не знам. Добре, добре, навид съм. Окей. Okay. Навид ли си? Да. Айде. Аут. Е, сега гледай сега го. Това ще е с ляв. Окей. Okay. Ляв беше. Ляв. Видя се, нали? Ляв е. Може би тук ме победи, обаче... Аре да видим. Айде, давай. Имам да си го връщам. Айде! Е, бати дуспите! Опусната, опусната. Това е супер успорван епизод. Продължаваме напред. Да видим как ще се представим на следващото. Волета с ненормални топки. Европейски отбор, в който искаш да играеш? Не съм се замислял, обаче тази година много отпаднаха. От Шампионската лига играеха Лига Европа. Не съм се замислял. Цяло мечта ми е само в Барселона да играя. Добре, за да стигнеш до Барселона, не ми се вярваме от Ботевратата вземат. Да. Така че дай някой мит отбор, такъв примерно по-средняшки, европейски. Нямаш ли, не симпатизираш ли на някой? Не, само на Барселона и на Ботевратца. Само Барселона и Ботевратца. ББ. Яко. Волета с различни топки. Резултатът е едно на едно. Айде да видим как ще се представим с тия топки. Играем камък, ножица, хартия и знаеш, обръщаш се с гръб, не знаеш каква топка ще дойде. Тупка се веднъж два пъти таван и биеш. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Еми, аз започвам като хост. Айде. Чакай, та не знаеш къде отива. Айде. Раз, два, три. Бъде, това не знам къде ще отива. Да не ги гона много. Да не ходим много до вратаря. Айде. Едно, едно. Раз, два, три. И тако беше паднал, щеш да е яко. Да, знаеш кога ще падне, точно никога тая. Добре. Раз, два, три. Да, да, чакай, чакай. Няма шанс. Раз, два, три. Добре. Исках от здрав да го фана това. Колко опит още? Последно. Една вкара. Една. Една точка. Готов ли си? Да. Раз, два, три. Това е най-гадната топка. Е, да, изчакай си, няма проблем. Как ли ти? Аз не знам какво направя. Добре, Инго. Един. Еми... Ти си. Лесна задача. Лесна задача. Трябва вкараш една за хикс. Едно, две, три. Ууу! Това как я нацели да е? Целия нацели. Добре. Втори опит. Едно, две, три. Абсурд!
И ти вкара това. Връщай си. Най-гадните. Сега ще виж какво става. Едно, две, три. Чакай, това даже не можах ти метна. Как ще падне така, бе? Раз, два, три. Това бе, стани за това. Що не си закачил мрежата, бе? Таск са мрежата. Как я нацели, бе? Имам още един опит. Еба ти гола. Гол. Гол е. Добре. Биеш ма, 2-1. Последна. Чакай, давай. Щупа си крака. Това гол заслужаваш. Феноменален. Това гол заслужаваш. 2-1 резултата за него, отиваме на следващото упражнение. Направо нямам думи. Айде. Кои са трите най-силни качества като човек? Като човек, много съм добър с хората. Добре. Добричък. Много уважавам и бързо се доверявам. Което то не е много хубаво да се доверяваш. Да, но много бързо давам доверието си на хората. Патил ли си от това? Ми, много. Си малък още. Много? Обаче... Кой бе? Извън футбола. Аха, добре. Извън терена. Извън терена. Окей. Хора, заваля много така, че отиваме към залата. Това се прави. Айде. Ето ни нас вече на сушина. Вънка ни заваля, затрещя. Много е гадно вънка времето, но благодаря на тази база, ние сме на сушина и ще продължим нашите занятия. Резултатът е 2-1. Да припомним всички, които сега идват. Така, резултатът е 2-1. Има вариант, в който го обръщам, става 3-2 и става много готино. Всички долу в коментарите пишете ева брат или ме псувате, защото мразите аз да печеля. Правим типично игрова ситуация, футболна. Поема ни удар, две докосвания, брат. Оттам. Може и по въздух, може и по земя, но по-хубаво по земя. Вратата е по-нисичка. Надяваме се тук Цецо да е по-добър, защото е много слаб вратар. Не, на голямата не ми се получи. Сега ще глобим. Затова сменяме на малка. Така че, ами това е. Оставете по един лайк на това видео, абонирайте се. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Биеш ма, ти започваш първи. Добре. Отивам да му подавам. Айде. Добре. Де? Тук че ме убиете, бата. Три. Иска сам рейд. Три. Баси, мамата. Виж какво става? Четири. При които две са по въздух. Пърли му са малко, бе. Еми, не мога, бе, брат. Много е близко. Летвата наистина е много високо дигната. Тук трябва да вкарам 4 за хикс, 5 да го бия. Ако вкарам по-малко от 4, автоматично той печели епизода. Една топка да стана 4. Ще продължим с последната. Айде, мека, мания. Окей. Ти върне. Но. Той не знае. Аре. Готов си? Готов съм. Също, ако не ти е удобна, така? Връщам. Без да. Да, ако е някаква много неудобна, да. Еме, да, защото това ето ти е по въздух. Продължавам обаче. Продължавам. Ето ти. Последна ли имаш? Много ли гъвня, много ли гъвня? Две има, ама то... Две ли имам още? Уби ме! Последно. Айде вкарам една. Така. Ако вкараш една, хикс. Добре. Давам ти шанс. Казал го е. Тази ако я вкарам хикс. Ако вкараш хикс? Да. Ти ме уби 100 пас! Добре. 3-1.
Финално. Финалното, тъй като тук няма да направим фаловете и ще си направим и гризички горни за финал. Добре. Айде да видим как ще представим там. На какво те научи футбола до сега? Значи постоянството, това ме научи много футбол. И ако искаш нещо да се получи, трябва да си постоянен. Абсолютно е така, да. А много, нали, казват много качество, обаче не е само качество, много работа и качествата може да ги подобряваш постоянно. Абсолютно. Постоянството е в основата на абсолютно всичко. Трябва да сте постоянни, за да успеете. Иначе това предаване нямаше как да успее, нали знаеш, брат? Постоянство. И сме много постоянни вече, коя трета година почти. Но да, така е, наистина. Постоянно усъвършенстване. Последно упражнение. Горна града. Айде видим как ще се представим тук. Надявам се да те бия, за да стане 3 на 2, защото така по-приятно за окото. 4 на 1 е много без шанс. Камък, ножица, хартия и да видим. 5 топки имаме наредени. Знаете, само горна града. Камък, ножица, хартия, 0, 2, 3. Това е хубаво. Айде да видим как се представиш. Добре, 1-0. Добре. Две нула. Малко по-сън. Малко по-сън. Те всяка една топка е различна, така че. Добре. Поне една. Ета. Мале. Нула. Трябва ми само една. Само една. Айде. Една. Само една. И става 3 на 2 и съм много доволен от епизода. Ако обаче не успея да оцеля, което се случва доста често, продължаваме да си бием, докато един от следва ги изтърве. Добре. Ай. Ама първата е вътре. Да, така, не вътре. Вътре, да, във вратата. Стоп. Града. Вратата. Да, тежко. Във вратата. Ауто. Поне да ги довършиш, ли? Довършвам. Само една. И... Само една. Дай тази да се довърша пак. Дай тази да се довърша. Аре. В движение. Не, няма да е в движение. С ляв крак. Не. Аз не мога да я повдигна изобщо. Нали знаеш? Да, и глеся. Не, ще се контуза. Още една? Не. Едно, брат. Много як епизод. Изморих. Ако клипа ви е харесал, искате още футболисти да викаме, които да ме бият, пишете долу в коментарите кой футболист искате да видите тук до мен. Ела сега от тази страна и да ти задам въпроса, който тормози човечеството от векове. Кой искаш да видиш в следващия епизод на Футболните предизвикателства? Бербатов. Добре. Не се бях сещал за него. Добре, ще се... Окей, дай и втори вариант. Ако не успеем да... Мартин Петров. Мартин Петров. Големи легенди. Представиш си двамата на куп. Що да не? Да. Това е знак, че няма да дойдат, че ще дойдат. Добре, брат, още веднъж много ти благодаря. Много яко стана 3 на 2. Всъщност... А вие сега ще видите една много готина игра. Да. Добре. Не, 3 на 2, 3 на 2. 3 на 2, та с нея става. Не, 3 на 2. Няма проблем. Добре. Ако клипът ви хареса, оставете по един лайк, абонирайте се с камбанка и следете неговата кариера долу в описанието, оставам Инстаграм, защото след време ще има с екипа на Реал, на Барса, на... Реал и Барса, представиш си. Не ги мирим, що па да не. Ти от кой отбор си всъщност? Барселона? Барса. Айде. Имаш ли нещо, което ти е останало така в съзнанието, дълбоко в съзнанието от първият ти треньор? Да, за постоянството. Тоест, постоянно от него... Да, ми е казвал да вярвам в себе си първо. Да, това също е много важно. Защото ако не вярваш в себе си, няма да постигнеш това, което е в момента. Абсолютно. Първо трябва да повярвате в себе си, за да може и другите да ги накарате. Да. Така е. Най-важното. Кой ти беше първият тренер? Саша Ангелов, той почина. Преди много години, близо 13 години. Тогава започнах да играя в футбол. Ти си бил на колко? На 19 съм, на колко? Преди колко каза? Преди 13 години? 13. И ти знаеш, че ти много мъничък си почнал и аз горе до тогава. Ботевраца ли? Да, Ботевраца. Аз цял живот съм Ботевраца. Да. Супер. Добре, ми пожелавам ти, когато поискаш да напуснеш Ботевраца,
да напуснеш, да отидеш в някакъв... Аре, примерно аз ти фърля някакъв отбор. Селтик. Примерно. Пратих-то много далече, май. Примерно Селтик и от Селтик Барселона. Представаш ли си го така? Представам си го. Аре, и много пак голова. Казвам, ако си постоянен... Ще стана, ще стана. А ако не си постоянен и не го искаш, няма стана. Така да. Трябва да го искате. Трябва да си повярваш и всичко ще стане. Жив и здрав, брат. Жив и здрав. Благодаря ти за петте въпроса. Благодаря ти за цялото предаване. А сега, вънка спря да вали. Айде да отиваме да снимем последното упражнение. Айде! Добре дошли в допълнителната забавна игра на футболните предизвикателства. Какво ще правим днеска? Имаме всички тия различни топки от различни спортове. Ще трябва да ги вкараме, брат, с фаут. Знаеш, от корнера, една след друга. Това са 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 11 топки имаме. 11 топки, 11 шанса да вкараме. Играем камък, ножица, хартия и да видим кой започва първи. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Дихта, дихта, добре. Аз започвам първи. Нека видим. Добре. Так, я вкарам две точки. Окей, да, две точки. Уже за малко. Добре. Аре, баскетбол. Аут. Ах. Близко, близко. Сега ги почвам, сега ги почвам. Абе, мамо, стара, какъв е тоя фаул, зай вкарвам, бе? Две точки. Три точки. Три! Три точки и за голямата. Аре, три точки. Дали, бе! Йес! Йес! Три точки имам, каза го. Три точки. Чай, само се завържа. Видя ли какъв фаул с фана? Фана. Добре, аре. Три точки имаме. Четири точки. Ето. Тая няма шанс. Внимай, внимай да не разтегнеш. Четири точки, нали така? Да. Пет точки. Десет. С пет оставаш. Пет точки ли имам? Пет точки. Са? С пет оставаш. Ще я вкарам? Не. Няма ли я вкарам? Не. Пота слушам и аз. Пет точки. Добре. Пет точки имам. Нека видим как ще се представи той. Аре. Айде ги нареждаме. Пет точки ти трябва, брат. Сега те питам нещо. Голямата, ако вкараш, три ли броим? Как кажеш, аз ти давах три точки. Добре, той ми даде три. Окей, пак така ще го играем. На тази имаш две точки, на голямата имаш три, чека друга по една. Окей. Успех, трябва да вкараш пет, така да направиш пет точки за хикс. Айде да видим. Една точка. Малко повече, добре. Една. Това като голф малко. Ако искаш си дръпни малко това. Айде да видим баскетболът. Та е вътре. Вътре, вътре. 100%. Две точки. Точки. Две точки имаш. Уроци, давам ти телефона, ще ми звъниш, няма проблеми, ще науча. Така, имаш колко точки? Две. Две точки. А, е лошо. Добре. Дали? О, о! Не! Това е най-невъзможно. Терена е крив. Това е най-невъзможната топка. Добре. Две точки. Три точки имаш, нали? Три точки. Трябва поне две топки да вкараш от тези. Тя дете трябва ги вкараш. Ти трябва ги вкараш задължително. Тая, и да я вкарам, и да не я вкарам, вече... Еми, достойно, достойно. 5 на 4. Не, накрая аз да бия. Само долу дясно. Къде викаш? Дясно, добре. Само
Само долу дясно. Всичко се чува. Кое бе, ма ти къде чуваш? Качваш ти. Преди епизода казва. Само с футболни топки играем. Да, да, да. Готов. Готов. Чак. Раз, два, три. Не, не, лошо, лошо, лошо. Повтараме, повтараме. Ама ти почваш от цяло въздух. Преди да преминем към петте въпроса, имам един подарък. Нашите партньори от FBET. Много добро хвърляне. Една тениска. Същата като моята. Елка. Тя трябва да се стане. Благодаря много. Сок. Е, как се отнасяш? Е ли така? Да, ако искаш, ще виждаш да го направим. Добре. Като ти я дам, ще кажеш... много.